След минути ще бъде направена заря за сватбено тържество в порядъка на до 600 лева. Това не е много голяма заря, но е достатъчно красива и атрактивна. Зарята е тук долу. Ето, е така изглежда една малка заря, която след секунди ще бъде взривена. А въоръженците ще бъдат горе на терасата на хотела. Там горе на терасата ние очакваме сигнал от сватбен организатор, за да можем да запалим зарята и да я следим. Това беше зарята, красива, прекрасна. Ние сме готови да откликнем за вашите лични празници. Казвате ни кога, къде, защо и ние изпълняваме всякакъв вид зари. Парти джак!